Искам да ви покажа нещо много полезно, в което аз намирам доста добавена стойност. Понякога ми се налага да правя локални поправки с епоксидна смола, както виждате, тук има на места, където ми се налагало да добавям. Има и други с повече, има и с по-малко, но как много лесно зачиствам този излишък, който се получава тук. Направил съм си ето този шаблон, който е супер елементарен за подобен тип кантова фреза. И сега ще ви покажа как работи. Само няколко особености. Калибрирането правя с помощта на лист хартия, който сгъвам на 2 или на 3 и с негова помощ задавам отстоянието на фрезера от основата, която ще работя. В зависимост от това колко искам да отнема, просто сгъвам листа на 2, на 3 или на 4 и по този начин регулираме отстоянието. А за самата основа да има по-лесен ход, съм заоблил абсолютно всички ръбове и съм използвал от домашно направената ми вакса, която улеснява движението навсякъде по повърхността.